Когато бях на 10 години, брат ми се прибра у дома, за да умре в един студен януарски ден. Лилави петна обсипваха кожата му, която едва покриваше костите му. Той изглеждаше като скелет, а не като приятния посетител, когото бях опознал през краткия си живот. Брат ми Тобиас беше много по-голям от мен, затова нямахме много близка връзка. Все пак той се стараеше да се прибира с влака в Ню Хейвън за празниците, като изпълваше всекидневната ни с множество подаръци. Една вечер той купи на мама чанта Фенди багет, която тя винаги бе искала, за да я показва пред приятелките си в клуба на младите жени. За баща ми купи скара Джордж Форман Грайл, която направи фурор сред колегите му в офиса. За мен донесе фурна Creepy Crawlers с течности и калъпи за форми. Последния път, когато се прибра у дома, бях развълнуван да му покажа всички боболечки и чудовища, които бях направил. По-добре не дей, каза ми майка ми тъжно, когато се прибрах от училище един ден. Ръцете ми бяха пълни с новата партида миниатюрни влечуги и земноводни, които бях създал. Те бяха хит на междучасието и бях сигурен, че ще зарадват Тобиас. Ще го зарадват! Тя поклати глава и се разплака, избърсвайки сълзите си с носна кърпа. Миличък, говорихме за това. Тоби е много болен. Той няма да може да те чуе сега. Мама плачеше силно, докато баща ми я прегръщаше и я отвеждаше в коридора. Девин, баба и дядо са в хола. Защо не се присъединиш към тях? Тези думи накараха мама да заплаче още по-силно, докато баща ми я отвеждаше. Когато стигнаха хола, чух как медицинската сестра в хосписа каза, че няма да отнеме много време и нещо за смъртния хрип. Когато плачът затихна и разговорът утихна, тихо завъртях дръжката на вратата му. Стоейки на прага, сърцето ми замря. Брат ми не само изглеждаше като скелет с крехкото си тяло и разпадаща се кожа, но и като един от сивите извънземни, които бях направил с моята фурна Creepy Crawlers преди няколко седмици. За разлика от извънземното обаче, той имаше множество тръби, свързани с него, които бяха включени в кутии, които издаваха сигнали. Тялото му изглеждаше толкова тънко, че сякаш изчезваше в чершафите на леглото му. Тоби, казах пресипнало. Чаках няколко минути, преди да извикам името му. Тоби! След няколко минути устните му потрепериха и издадоха стон, който продължи няколко секунди. След стона с 6 гръмки думи, той промълви. Потърси ме по стените, последва по-дълъг стон, а после дълго бип от машината. Всичко се движеше на забавен каданс, докато сестрата, родителите ми и баба и дядо ми се втурнаха в стаята. Не помня много, освен суматохата, виковете и баща ми, който ме изведе от стаята и затвори вратата пред лицето ми. Възрастните останаха вътре няколко минути, преди баба ми най-накрая да излезе със сведена глава. Тя ме обгърна с пухкавите си ръце и каза: „Съжалявам, миличък, брат ти отиде на небето при ангелите.“ Останалите възрастни излязоха един по един, за да ме прегърнат, да се извинят и да поплачат върху малкото ми тяло. Аз се чудех дали и аз трябва да плача. Предполагах, че обичах брат си, но не го познавах добре. За мен той беше просто онзи приятен посетител, който ми купуваше подаръци и ми четеше истории. Той се появяваше и изчезваше като магически елф, който идва само за празниците и изчезва като дядо Коледа по комина или снежния човек Фрости в слънчев ден. Покрих очите си с ръце и се престорих, че плача заедно с тях. След известно време попитах дали мога да се прибера в стаята си. Родителите ми позволиха. Веднага се затичах нагоре по стълбите и тръщнах вратата зад себе си. Часове наред лежах върху чаршафите с динозаври и се взирах в стените. Взирах се толкова дълго, че си мислех, че очите ми ще започнат да кървят. Стените на стаята ми бяха боядисани с гъбеста текстура в синьо и бяха покрити с плакати на любимите ми бейсболни играчи и филми. Формите по стените не се движеха. Докато очите ми се пълнеха с сълзи и прозявах, започнах да заспивам. В стаята ми нямаше прозорци, затова не можех да разбера дали е нощ, но предположих, че се стъмваше заради увеличаващите се сенки. Но нещо странно имаше в тези сенки. Те не бяха обичайните черни или сиви, а в нюанси на зелено. Мигах, докато зелени кръгове танцуваха по стените ми като сценични прожектори. „Събуден ли си, Деви?“ ехтеше кух глас. „Време е да се събудиш, Деви.“ „А?“ казах, докато търках очите си. „Кой си ти?“ „Знаеш кой, глупаче, нямам много време.“ Мигнах 2 пъти и зелените кръгове започнаха да се сливат. Изведнъж те се преобразиха в човешка форма.
Фигурата изглеждаше висока, малко под 2 метра и стигаше почти до тавана. Тоби, Тоби, това ти ли си? Кой друг, Деви? Фигурата избухна в ехтящ смях и се разпростря по тавана, въртейки се около вентилатора с почти ритмични движения. Но мислех, че ти си мъртъв? Фигурата се засмя отново, този път спускайки се на килима, където зеленото сияние съвпадаше с разлятата сода от предишния ден. И аз мислех, че ще умра, Деви, но това е най-странното нещо. Не отиваш в рая или ада, както ни учеха в църквата. Не казвай на мама и татко обаче, особено на баба. Няма да кажа, казах, чешейки се по главата. Но Тоби, ако не си мъртъв, какво си? Крия се. Гласът на фигурата се промени от ехтящ до слаб шепот. Какво имаш предвид? Трябва да се закълнеш, че няма да кажеш на никого. Кълна се, Тоби. Кълна се. Хората не умират, прошепна фигурата, изчезвайки от килима и превръщайки се в малък кръг на стената. Те се крият. От какво? Не знам още, каза фигурата, като гласът й вече трепереше. Знам само, че се крием. Всички се крием. Докато фигурата изговаряше тези думи, по стените ми започнаха да подскачат десетки зелени кръгове. Те бяха в различни нюанси на зелено. Някои говореха с шепот, като брат ми. Други говореха на странни езици, които звучаха като несвързани думи. Запуших ушите си с палци, докато звуците ставаха все по-силни и хаотични. Стиснах клепачите си, докато светлините се усилваха и прогаряха в ретината ми. Докато крещях, чух гласа на брат си отново. Хората не умират. Те се крият, Деви. Те се крият и никога не трябва да бъдат намирани. Закрещях толкова силно, че котаръкът ми Джаспър изписка от другата стая. Крещях толкова силно, че майка ми, баща ми, баба, дядо и медицинската сестра нахлуха в стаята ми. Спокойно, миличък, каза мама, притискайки ме към себе си. Спокойно, скъпо мое, всички сме толкова тъжни. Докато останалите се струпаха около мен, продължавах да крещя. Въпреки че звуците изчезнаха, все още чувах гласа на брат си ясно. Хората не умират. Те се крият. С времето дните се превърнаха в седмици и месеци. А аз виждах зелените кръгове навсякъде. Скачаха по стените на сгради, обграждаха екраните на градските кина, а понякога дори се появяваха на оградата в задния ни двор. Понякога кръговете се преобразяваха в човешки форми, друг път приличаха на обикновени отражения. Един път, докато бях на лагер, се заклех, че видях кръговете да се превръщат в прилепи, падащи отвън върху палатката ми. Опитвах се да не крещя, когато ги виждах. С времето се опитах дори да не ги гледам. Но когато не ги гледах, чувах техния шепот, който най-често беше неразбираем. С годините се записах на терапия. Единственият ми шанс да спра да виждам кръговете и да чувам ужасния, приглушен шепот. Когато бях студент, университетският ми терапевт заключи, че формите и гласовете са начинът ми да се справя с загубата и скръбта. Увери ме, че хората наистина умират и дори ме заведе до местната морга, която братовчет му притежаваше, за да ми покаже как изглежда труп. Признах, че никога не бях видял тялото на брат ми след смъртта му. Да видя телата на една стара жена и един мъж, слаб като Тоби, ме накара да осъзная колко естествена част от живота е смъртта. Поддържах връзка с терапевта си след университета и с всеки изминал ден започвах да чувам гласовете все по-малко. За първи път от години можех да оценя звуците на външния свят, които бях приел за даденост. Дори обикновени неща като повея на вятъра или дете, което крещи на площадката. За първи път от години можех да оценя смеха на Джулия. Момичето, което поканих на първа среща в местния би Старбъкс. Обожавах звука на смеха и звука на нашия общ смях, докато разговаряхме за най-глупавите неща. През живота си чух много чудесни звуци, като камбаните на църквата на сватбения ми ден или плача на сина ми Джак в ръцете ми, когато се роди. Обичах светлините и звуците в живота си, докато не започнах да кашлям неконтролируемо. Жена ми беше завела Джак в детската градина, докато аз стоях в домашния си офис и пишех чернова на най-новата си статия. Усетих как кашлицата се надига в гърдите ми, голям парещ напън, който не можех да игнорирам. Най-накрая се предадох и изкашлях толкова силно, че се превих на бюрото си. Кръв се разля по клавиатурата. Започнах да треперя, докато кръвта капеше от устата ми върху пода. Опитах се да намеря телефона си и да набера 911, но преди да успея, се сринах на пода.
911. Какъв е вашият спешен случай? Чух слаб глас в слушалката. Повръщам много кръв, едва успях да кажа. Съжалявам, сър, каза диспетчерът. Настъпи дълга пауза. Сър? Все още ли сте там? Гласът изведнъж стана по-нисък и ме изкривен. По-добре започнете да си търсите добро място за криене. Докато гласът се разсмя, около тялото ми започнаха да танцуват рояци зелени кръгове.